Петък ще не е нещастни, някой дъжд. Вятък е тук. Между 3 и максималните. Предава дъжд. Слаб. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса, а максималните между 6 и 11 градуса. При деня ще има променлива облачност. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса, а максималните между 8 и 13 градуса. Ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от юго-изток. Минималните температури ще бъдат между 2 и 6 градуса, а максималните между 7 и 12 градуса. Unfortunately, I'm CEO.